Господин Лев, за ваше контролната среща между Веро и Динамо Букурещ. Първа загуба в контролите. Няколко думи за матча. Ако вижте за загуба, победа, важното беше, виждате, развили се отбора на две градини с турки, за да може два поредни да изиграем това, което е важно цели матчове. Да, неприятно е да се губи, но пък мисля, че това, което мине, че реално резултата не е загуба, но както и да е. Казах, че това е за утре. Имаме друг състав. Издържаха, в смисъл добре се държаха физически, можеше и по-добре. В последните минути, последните 20 минути, един гол, което е добре, дори преди гола. Така че това е важно. Доста положение имахме. Греда ударяхме. Ами те положения трябва да се вкарат. Не само да ги е. Така че това, което търсихме, го направихме. За да може всички да са изиграли по целия матч, тъй като не може да правим по 10 смени.